А сега една от три или четирите основни задачи на специалните сили е водене на специално разузнаване. Та, това специално разузнаване, за да се проведе, силите се инфилтрират, внедряват, внедряват по няколко способа. Един от способите е по парашютния способ. Може и десантиране с хеликоптер, но по парашютния способ, така че ние сме били длъжни да овладеем и тази част. Особено на онова време, която и до ден днешен практикуваме, тренираме, така че нашите формирования са подготвени по няколко способа да се внедряват, както и да излизат от районите за провеждане на операциите. Така че паралелно са вървени нещата. И аз през всичките тия години съм изпълнявал и дневни, и нощни парашютни скокове, и учебни, и треночни, и бойни, и с въоръжени снаръжения, и без с снаръжения, от различни самолети, с различни парашюти на територията на различни държави. Господин Я генерал, къде... повече от 650 парашутни скока. Да, в момента, в който казахте нощен парашутен скок и си представих просто една тъмнина, в която ти трябва да, да започнеш да падаш, и ме побиха тръпки. Поне когато е светло, можеш да видиш на къде отиваш. То е ясно, че с някакви мерителни такива способи разбирате на каква височина сте и къде ще паднете. Обаче, мамка му това е страхотно преодоляване на инстинкта за самосъхранение. Категорично. И до ден днешен е така. Нищо, че а, така толкова години вече имам опит а, в моята кариера. Аз съм слушал така, някакви изказвания, че някой не му пукал и така нататък. Не смятам, че е вярно. А, всеки човек му пука със сигурност и а, не може да ни изпитва някакво вълнение, да не кажа страх, когато скача от здрав самолет. Категорично. Важно е това да е контролируемо, да е осъзнато, да знаеш какво вършиш, какво правиш. Ако някой. Каже, не ми пука този човек лъже или е луд. Защото или, това е нормално... Или терминално чов... болен. Това е нормално човешко вълнение. Важно всичко това да, да се знае какво се върши. И аз сметам, че за себе си така е до днешен. Добре. Но е страхотно изживяване. И тук ще кажа, това е един от най-трудните неща в нашата професия, в моята, в нашата професия на специалните сили. Но е страшна адвенча. Страшен екшен И за всички млади хора, които са решили да се посветят на военните професии, това е едно от огромните прекрасни неща в специалните сили. Че скачаш да безплатно. скачаш с парашют Аз ще изреда и още, ако до там. Но това е едно от основните неща. Да се преодолееш себе си. Да скочиш с парашют Натри ли какъв як екшен е на това? Боже, Страхотен. Аз... А, а представете си колко хора ходят и плащат пари да ги обучат, да, да скочат с парашют да. и то основно ги возят, нали, тандем, малко като чувал с картофи. А, а аз съм а бил чувал с картофи, а, така, да. А ние... Ама то пак, а чувал с картофи го казвам, може да е леко обидно да звучи, се извинявам, но това е също голяма работа, се преодолееш и да скочиш от тази височина и да повярваш на някой друг човек, защото там вярваш на някой друг. А тук ще вярваш на себе си. Сам ще скачаш. Аз не си вярвам, не и, мога да скача. Не, сам. не само, че няма да плащаш, Ами, ние ще ти даваме възнаграждение за това. О, влизам в армията. Представете ли си? Това е удоволствие. Си страшно готино. <съща> Добре, а за нощните пръшни скокове искам малко да върнем. Как се случват нещата там? Как се ориентираш въобще? Ти не виждаш ли е... една крайна бездна под теб? Скъпи приятели, за кратко прекъсвам разговора за българската армия, за да ви напомня, ако искате този подкаст да продължи да съществува и да достига до все повече хора, съответно по този начин да вдигаме качество и количество, цъкнете един абонамент, цъкнете една камбанка на канала Чефо и гледайте новите епизоди първи. Благодаря ви, насладете се на остатъка от разговора с генерал майор Явор Матеев. Първо нещата така са организирани, че да. И пилотите вече в са съвремени самолети има не като едно време. И спускачите. Едно време зависи само от спускача. Деца казва голяма степен, сега зависи от пилота и спускача. Ще те пуснат на точно определеното място. Независимо дали е по време на тренировъчни скокове или е по време на боен скок, когато асал тия да скачат, не знаят къде отиват, но все пак място за приземяване, площадка за приземяване, там ще има команда, ще е обезопасено, ще има някакви отличителни знаци. Ще, ще, ще свети нещо. Точно така, ще свети нещо. А... Предварително ще ти кажат скоростта на вятъра, посоката на вятъра. Ще свети нещо, което не само, че а, ти показва посоката на вятъра, има начин да ти покаже и какъв е вятъра. Така, че ти имаш някакви ориентири. Нали? Нещата са измислени, открити са, така, че са зададени максимални условия за безопасност. Дори по време на така тежки условия. Не знам, като каза 650 скока и просто това не мога да си го представя колко огромен а, каква огромна бройка от рискуване на живота е. И, има колеги, има колеги с много повече скокове, но моите са изпълнени само в армията, което значи тежки парашютни скокове. С, с военен парашют, с въоръжени с наражения, повечето и така нататък. С автомати има, и така нали, Имаме нататък. колеги, които скачат това рукубът спортни парашути, което е с парашютен скок, но не в армейски условия. С какво си скачал а, от самолет, освен нали, парашути? Е, от самолет и въртолет скачаме и то различни самолети. Не, не, какво срежение, смисъл. О, случвало се на, на, и на състезания. Има специални изисквания, най-вече по време на, на бойни скокове и задачи. А, да, да се скача с а, контейнер, чиято тежест в много случаи е да речем около 50 кг. да се скача с автомат. Ма трябва да го държиш контейнера. Да, с... не контейнера, закачен по определен начин. А, на определена част от тялото, зависимост от парашютно десната система, която използваш, скачаш с въоръжение, с скачаш с някакви други боеприпаси. с теб и с... И с, друго всичко, фото е необходимо според задачата. Така че в много пъти парашута и това допълнително снаражение натвърлят теглото на самия парашутис. Wow. Много трудно се излиза от самолета. <laughs> така, така накачен и накичен. Има си начин как да се освободи този контейнер преди да се приземи парашутиста. То увисва на едно въженце, така че да бъде безопасно приземяването. Иначе... Той, Иначе... имитира ли нещо този контейнер? Не, в него си носиш най-важните неща. Палатки, храна, и храна. припаси, палатки, средства за индивидуална защита, радиостанция, според изпълнението на задачите и времето за изпълнение на задачите. Да. И така нататък. Така че не е теники джиска работа. Сложна работа. Всичко трябва да се увъде до съвършенство, за да може да се изпълни безопасно. Ето, ако те не се освобождава някакви метри над земята, ти не го губиш. Той виси на нова женца. Иначе, ако се призмиш с него, въртността да щупиш крайниците е много голяма. Така че, много неща се спазват. Всеки български войник ли минава през това обучение за парашют? Основно Основно военнослужителите от специалните сили. И то най-вече от бойните формирования в специалните сили. Нека да различим тогава какво представляват специалните сили и какво са сухопътните войски. Разбирам, че първите са наистина най-елитната част на армията ни. Значи, понеже трябва да сме обективни. Всички имат своето значение. Всички видове и родове войски имат своето значение ако мога да кажем, за общото цяло, за общата победа, за общия успех на операциите. А, така че всеки в един или друг момент може да бъде водиш, пък другия да бъде поддържаш, ако трябва така да го кажем. Всички имат своето значение. Но ако трябва да кажем с какво се отличават специалните сили, а, действително при специалните сили а, първо, изискванията са много по-високи, отколкото в сухопътни войски и военновъздушните и военноморските сили. Като цяло, а, изискванията по отношение на Физическата подготовка. Изискванията също по отношение на здравословното състояние. Преминават се допълнителни медицински прегледи, които дават такава медицинска годност, която не се изисква за тия, които служат в, в тия, които изредих. А, и освен това, физическите изпити са много по-сериозни. Какви са те? Еми, примерно, ние сега на. Ако за, за регулярната армия, сухопътни ВВС и ВМС и, и други формирования, такива структури на пряко подчинение на министъра. Така, ако изискванията са да, да бягаш 1 км, сувалка там 10 по 10 и коремни преси и лицеви опори, виждате, изискванията са направени да може времената младеж да ги минава, защото преди тия регулярни изисквания беха по-високи, то при нас, да речем, изискванията са да бягаш 3 или 5 км, да бягаш 10 или 15 км с а, 20 кг раница на гърба. Да се набираш на висилка и да правиш другите неща, които и те ги правят. И, и, и на настоящия етап а, все по-трудно се намират такива хора.